Здравейте, потребители на Vlog 7, съм Скрудит, аз съм и това е епизод на Мега Сървайвал. Знаеш колко фъпа се извадих, човек, в началото? А, на малък е... На... И не знаете, господе, чакайте малко. Може малко да имате днес лаг, защото не знам дали сте разбрали, на мен нещо ми бъднаха. Да, и аз се енчан на просто циките. Добре, ма, увеличил ли си с тонконите? Увеличил ли си с тонконите? Йъп. Добре. И днеска ще правим, ако знаете какво, ще правим кухня. Кухня. Да, не знам как се прави казан само. Аз знам. Другия епизод смятаме да правим брюинг стан, ако знаете какво е това. Кво е това? Такова за пушърки. Чушки, добре, добре, аз тук, а да, и при нас Eliminated. Чакво. Който серия война. Нищо. No. Не серия. Първи дни спагетти. Да, и тука в... И тука в Skype и Ronaldo 87 и... Па бе... Е голям. Yes, motherfucker! Той се... Дейте му профил. Той се кей, що ти гай на ботови на Ace of Chains. Да, не знам, знаеш, кой ти си върнат. И сега Warning е в къщата. Warning е в къщата, или ти там? Аз вече правя това кухнята. Напред, на втория етаж, човек. Господа, една кирка, бе. А, тука ли ще бъде кухнята? Абе... Добро прикритие. Наско, кой си ти, бе? Аз съм, ето, бе. Абе, чек, ела тука и след си там има. В един чест. Тук е по-хубавата, тук е по-хубаво място. Добре, ето, виж го. Аз да взея кобълстоун. Да. Тук аз ще ги пром диамантите. Не дей, бе, не дей. И направихме си яки такива. Преседете си това за 15 лева, а това за 16. Правете си работата. Просто... Щай да кажа, правете си работата. Yeah. Да, правете си работата. Чай, тук ще е по-бле така. О, ма фъка, бе, тук са били блокшелфите. Не. И тук ще има тераска, ма фъка. А ние имаме, бе. А, бе, няма, бе, тук ще тераска. Да. Дай, по обичайния план ми звънят, чакайте. Дами, господа, аз се завърнах. Ари, кажи какво да направи? Видиш клипа. И... Да бе, викви си... Големи сум с тема послани. Еми, точно такива сте. Точно такива сте. Маймуни мръсни. Къв бе този грозният торт, бе? И ако се чувате, кой му звъни в това време на Наско, не се питайте. Питайте нас с Eliminated, ние знаем, гадже тук. Аз не аз не мисля. Защо? Ами шугам се, бе. Ама... Ари, дости! Как е гадженцето, Насе? Удобно ли ти е? Ако не ти е удобно, няма да посягаме на тая тема, но ако ти е удобно, ако искаш... Това епизод ще е доста перверзен епизод, да знаете. Да. Да, особено с гости като Ари. Аз не съм гост, бе. Аз съм... Ай, Ари, кай мочи, бе. На кой си гостите, бе? Тотио. Тотио Младенов. Абе, за кво слагаш дърво, бе? Тотио. За кво слагаш дърво? Бе, Тотио. Защото да е красиво. Вау! Е, кой вау, бе? Ти що си... А, не, тук не си. Добре, аре, и сега ще правим казан. Да си печа газа. А, не, бази газа. Чай да направя едно хладилниче. Брат! Ко? Брат, якото 50 фпс. Не, оправите се бъганачи. Наско, затърси ли диаманче? Не, те търси. Чакай да прием отбора, имаме ли още. Чай, ама да ни трябва... И то след като Наско направите... А, имам още 13, аз тук съм се ставил. Ма... Който, виж, Eliminated. Аре, бе, дай ми ги, бе! А, чай, аз забрех, че... Те са за тебе, те са за него, а ти си имаш седове. Да, аз забрех. Чакай, аз направих едно казанче. Чакай, не тази кирка, не. Чакай. Ома ги забрех. Забрех, че казан е на втория етаж. Ама, ти можеш казан? Да. Аз направих. Е, много грозно го слоя, чакай. Наско, не знам как, но тук само 8 левел. Добре, направи още 3 казана.
Знаеш, то се осмелява, защото аз нали като играх 108. Направи още 3 казана и ми дай малко вода. 3 букета вода. Добре. Още... Кой има в кухнята? Кой има в кухнята? Ами едно един хладилник ще направя. Познай по какъв начин. Знам как се прави My Iron Box. Ето! Да. Не бе, врата и диспенсър ми трябва. Добре. Така, врата. Един казан ще го сложа отдолу. И един лук. Ще имаш по-тъми бутър ще има. Е, тук ще го сложа. А то ти мега кое бе? Кое бе? Ти мега сървайвал кое бе? Бе, нямаш че да го по-отделно бе. Не. Брат, 60 фупа са. Много се радвам за тебе, човек. Мани, се връща в играта. Точно така. Стани богат! Как се кефи? Как се кефи? Нас по едва е флеглото. Фернандо, свидетели сме на една гейска история. Гото. А яма тя тук. Това беше пълен бази. Трябва ми стол. Товарата отдавя, бе. Товарата отдавя, бе. Добре, Наско е вафли гото. Аз оставам да се пече малко, какво остава. Добре, направи диспенсър и такова. Аз съм направил, трябва ми само стол, не сега се спече. Чай, тук има дед пържоли. Е, що от Спенсъра не трябва ли да направиш отпред айрон врата и като цъкниш и да излиза нещо? Абе, да бе, да бе. Тази картинка е като някакъв гъс. Къде бе? Да, е, бати ми гъза. Аз в момента направих малко такива столчета. Само си обикалям. А, чай бе, ние имаме 64 стонове. Не знам отде. Имаме. Наш това го имаме, добре. Имаме ли някакви фенсове? Как се правиш и диспенсър, бе? Скъбъл стон или със стон беше? Май си със стон. Е, аз пробвах не стана. Е, ме опитай пак. Че? Ето! Скъбълстон! Само ти трябва да направиш едно бутонче. Аре бе. Така. Шигона бонго. Аре, хора, никой не видя тази гриско деца глазе. Аре, виж, тук ще е. Добре, Лайлинг, изчакай малко. Само да направя едно айрон блокче, да е по-красиво. Ени ги има, ени ги има, но ги ме ги дам. Няма ли са гаври, бе, Мишко? Гати, яката кухничка. Само дето, ей, тук ще е хладилника. Така. А, там ще бъде хладилник. Тук е така. Пред него... Не така, бе. Че? Това е тук, да сме срещи тук. Тук е на врата. Да правя още един плежен плейт. Абе, не тука, бе! What the fuck? Бре, аз честно ли ти казвам, въобще не помня как се правят тези. Ей, така са... Абе, някои са разбрали кой ти копчи периодки. Не. Е, готово. И сега, чакай малко. Чай взема малко храни. Туката... Вземи всичката храна. Това го взема. Аз ще сложа моите пържоли. Виткам пет, бе, майна! И аз ще сложа моите. Чай. Наско, чай ще пържоли. Не, бе. Фата, ефикен си две добре замисля. Ама не тази, бе, дай ме тази. Е, как му това ми фърли ротен флежа? Аз ги слоях. Абе, дай друго е. Имаме 6 такива от кокошка. Имаме пет неизпечени. Чай, искаш ли да сваме една торта? Аз ще направя торта. Затова тук съм направил място. Добре, че.
Тя взема яйца. Трябва жито. Яйца, жито, кофе с мляко ми трябваха. То тук нямаме крави, бате, аз. Да. А да, между другото имам нов меч. Всички ще си казват, какъв як меч, но всъщност е тъп, защото мога да бие от един удар само спайдерите, всичко друго го бие по два или по три. Което е малко тъпичко. Ама, какво си кейф тази жига, важно това да сте рошеви, защото наистина... И започва от даскало, рано или късно ще започне даскало. Хора, аз се тренирам за почивка, майна. И... Като започне даскало, ще направя сигурно фейстайм и в който ще ви питам дали сте преписали още първия си път. Така, сега трябва да намеря малко. Как се минаш, вор? Трябва да намеря все малко краве. Добре, някой да остане и тук, защото аз нямам рейвини мап. Аз имам дема. Чакай малко, аз трябва да намеря малко крави. Да, една крава. Това е лак в клипа, се извинявам. Нищо, че снимам с 60 FPS. Ами на мен премалко ми се делаха до 90. Уау, намерих прасе, кокошка, не намерих крава. Намерих куче. Добре, убий всичките. Няма. Търся крава. Крава. Аз най-вероятно, защото ние почти сме вече готови с кухнята, ще слезна и в мината малко, защото аз като свършим кухнята няма да спирам, то виж колко бързо стана, то няма 5 минути клипа. Айде, ами аз ще ходя. Да намери някакъв ямон. В кой ще ходите в мината, бе? Кой ще ходите там? И къде тая мина? Бати ще остава да пуска само паржори, няма да слага на ротен флешове, чули? Абе добре, аз имам такова чик от... от пилетата ми. Само паржолик в стико. Аре бе, някой да остане горе до къщата. Ще се взема аз малко. Някой да остане до къщата, после трябва да се телепортвам. Аз съм в къщата. Ами изчакай ма, само да намеря една крава. Уау, намерих прасета, крави, вълци. Еми аре отивай, по-долко си изчакаш, аре. А, да, намерих равнина. Ей, тук ще има. Къде сте? Брата, как се правиш музикална кутия, бе? Май! Не. Не бе, сериозно, как се правиш? Редстоун имаше 100 на 100. Нямаше редстоун, имаше един диамант по средата, ама другото го забравя. И това е за джизгове. Няма да гледам кой ми е писал в скайп, защото съм жалък и съм... Пълен глупак. Сесто и жалкото жалък, бе. Това е тъпа ферма, нищо не стана от нея. Трябва да си намерим някакви динени семена, имаме ли? Абе, чек, ние нямаме ферма за животни, бе. Ма тя не ни трябва, ако с ферма за животни не ни трябва толкова. Освен ако не са къде. Динкият, кой са къде с намена? Добре, аре по-бързо намирай крава. Нали имаше крава още преди малко? Къде преди малко? Аз съм тук на една равнина до една гора и нищо не съм намерил. И каза вълци, прасета и крави. Казах вълци, прасета, овци и всичко друго, ама не намерих крава, ако ще сме вярвай. Аз не чу до сега ще го съм дошъл. Ще видиш клипа. Добре, ама аз ти казвам, аз ако бях намерил, щях да дойда. Ама, и съм се объркал аз. Объркал се. Защото каза крава, че има. Аз за това. Оп, хубаво добре, се едно, айде. Добре, бе, нищо не си ми ти казал, защо се нервиш? Не се нерви. Добре, ме чакай. Не трябва да се нервиш. Добре, хора, разбрахте ли как се правите? Не, аз не знам. И аз. Абе, някакви хейтърчета ще кажат, как така не знаете? Ами и така не знаем, пичове, просто не сме някакви прота като вас, ако някой знае, мога да ни пише долу. Да. Бил си в Майнкрафт чая, ще гледам. Аз си трябва да ви оправя. Твой брат, знаеш, кой е, ако го направи? Гледи. Чакай сега, ако можеш, ще така се суета. Брат, яло да видиш как направих стълбите. Абе, чакай малко, трябва да намеря крава. Добре, ама го направих като порталът и вътре може да се слои нещо.
Айде бе, цяла джунгла, цяла гора, цяла ледена пустина обиколих, нищо е накрая. За първи път по толкова сними лаги, пичове, 60 FPS, отгоре на това сме 3 човека в сървъра и... Сме късмотли. И сме и големи пичове, просто много си кефя. Да, заради оня проблем. Кво? Заради оня проблем там с фреймовете, да вчера ми разправяше. Викам заради оня проблем, дето вчера ми разправяш, трябва много да се радваш се. Не, няма се радвам, защото не се тая. Аре бе, абе човек намерих 100 000 овце, 100 000 прасета, о, сел, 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 сел. Дет сме обрали, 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 обрали. Е, сега ще кажа, да сме го обрали. Добре, ама ми дай да... А, да, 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 обирали сме го, даже тук намерих някакъв хвърлен санд. А, от мен. Нали не могаме да си намерим къщата един епизод? Да, бе, човек. За първи път до толкова снявам лак, като търча 50 FPS, като не мърдам и такова 60-70 за първи път. Много яко. Та, много съм доволен. Ок, ес, най-накрая! Най-накрая, дами господа, намерих крава! Сега, едно, две, три. Колко букета си взе, защото ми се струва, че искаше две. Аз исках три, той имаше. Сега се телепортвам при тебе. Ото, айде. Ото, мината. Добре. За сега нещо намери ли или? Не. Добре, аре. Ям поданал шугър. Хвали ми го към мене, молята. Две шугър, де. Не едно, две. Едно? Две, ми трябва. Подай ми го в мене, че съм ги подредил нещата както трябва. Али бе! Добре бе, чакай! Ето че ги двете. А, така, мерси. Чай. Не, значи те са наобратно. Така, така, така. Да, направих торта. Така. Лазури трябва ли бе? Абе, взимай, какво да си намериш там? Лазури ми е любимото блокче, взимай, взимай. Къде, къде е мястото? Дай ми тортата, дай ми тортата. Така, сега, и тук да слоят другите неща. Вижу я, вижу я. Чакай малко, и тук да оставят другите неща. Още такова, такова. Вижу я. Я. Ммм, вкусно. Я ще схапна. Ммм, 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 ммм. Е, да слизаме и с него смело. Не, всъщност един трябва да остане на повърхността, аз или ти? Аз оставам ти, ако искаш, че... Добре. Аз няма кола пратам. Сега. Така. То ти не пи. О, диаманти, хора. Чакай, идвам, имам форчен кирка. Обери ги и идвай. Чакай, като ми ще ти. Агронаут си ти, нали? Да. Ах, малко, не мога да се сеча как се пише агронаут. Агр, агр, о, н, а, у, т. Място как го... А, ето. Къде са диамантите? Ела. Аз никъде не тъби... Аха, да, видяхте. Добре, where is the diamonds? Yep, okay. Warning, ще си такова... ще си направя голден броня и панталон, чу ли? Бате, нищо не ми пусна форчен кирката. Три ще станаха и три бяха. Той ли? Да. Гадже, нека смета. А, пак форчен кирката ме е 3. А, ме, що не напълни казанчетата с вода, бе, човек? Ей, ме, аз нали това ти казах, като ти имаш да го вземеш и вода, ама ти не ма случаш. Еми, те чух, сори. Ама, сега трябва да направи 3 ръчки и става перфектно. Много пате, колко, аз сега ще събирам... Още диаманти, бе, човек, сляп ли си, бе? Не съм ги видял, сори. Е, че тези диаманти, бе, на всяка поредица диаманти намираме. Наистина. Ние в началото колко ги искахме, сега ги намразихме. Аз намирам повече диаманти, отколкото злато е, бъд. Аз намирам повече диаманти, като намеря злато и си викам, ууу, най-накрая злато. Аз като намеря емералди, са кефа много повече.
отколкото на диаманти. Какво като намериш? Като намери такова. Викам, че да, са кефа много повече. То ти не си намирал, аз намери. Или си намирал? Намирал ли си емерал? Не. Никой не съм намирал. Ооо, това е Extreme Hues Biome, тук трябва да има и емералди. О, супер! Ако намери, ще те накарам ти да се телепортнеш. Аз съм фото. Ти отбелязва ли? Защото нали не си намирал. Ако си в къщата, да. Имаш Raymini map и си се запазил къщата, може после да... Всъщност, аз сега не мога да се сейфам. Що? Влади, Што? Не знаеш моята архитектура. Благодаря. Щото ми се е бъгнало и ми пише период кей. И на мен те аз не знам кой си. Да, и аз. Трябва да натисна някакъв период кей. Еми, аз играя без Raymini map, защото по-добре е според мен без Raymini map. Raymini map ти е като компас, пък за тази работа, за компас си има работа, си има айрон. Сега ще взема една паржола. Искаш ли една паржола? Ела, ще ти дам паржола. Ако си глад. Да. Ето ела тук, където е Бренчов. Ето. Аре, аз ще спирам епизода. Чакай, телепортирам се до тебе и аз ще спра. Да, телепортирай се. Дай да направим още една стая и тогава да спираме, искаш ли? Каква стая е? Не би пак нещо. Еми виж това, как се получи горе. Яко е много. Супер е, като мивка е. Да, точно. Ема, това трябва да е така надолу и от тук да си пускаш водата. А, да. Малко по... Е, стига ги натискай, така трябва да. Бай, имаш ли... видял ли си някъде да има сноу? После може да се направим снежен човек. А, да. Знаеш го, може да се направи генератор за сноу. Ето елементарно. Как? Светил малко. Е, как? Елементарно трябва да имаш снежен човек. Го затваряш да не мърда и ти взимаш сно и това. И снежен човек като минава слага още сно. И тогава ти колкото си искаш сно мога да имаш. Да. Аре аз усетих достатъчно. Бате, свършиха ми торчовете. Хм, аз съм се. Имаме ли някакви други? Ни тука. Абе, кой е осветлява тука на тъса алея, бе? Аз съм осветлява навсякъде. Що се осветлява на тъса алея? Това на къщичката. На фаст къщичката, надяваме се той да си дойде, защото май на село му. Ма той май спрея геймплей, защото от един месец стои... Как един месец? Вече два месеца стои на това за фейстайма и още не иска да го направи. Да. Така че фаст, ако искаш, връщай се. Чакаме то. Така е, тук тази поляна не трябваше да правиш. Така и в следващия епизод, кому да си направим, е? Кабинка. Каква кабинка? Ще си правим нещо друго. Ще направим някаква къщичка, мъничка, както на следва. Да, аз направих 3 стака торчове, който иска. Не, 4 стака също. Хубаво, аз снимам с 90 фрейма. Аз с 60. И да, това беше от нас, надявам се епизода да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и... И чал! Чал! Само и мили падаланчета. Чал!